хора и добре дошли в четвърти епизод на Fallout Shelter. Днес ще видим мисиите си, ще изпълним доста. Ще видим хората как ли са. Дано да дойдат още хора, за да можем да отключим онова, което е да експлорваме. Сутринта пуснах си Fallout Shelter без да исках и ми показа нищо, трябва да си го изтегля, още място ми трябваше и си го изтеглих. Не че си го изтеглих, пак си го изтеглих и ми просто не искаше място и аз го освободих. Да видим дали нашия човек е умрял. Ако не е умрял, ще е много добре. Ще го върнем, ако е намерил още няколко неща. Ако не иска да види. Водата сме много зле. Да комплетно звуча, това да го преместя да не ми пречи. Двама човека. Yes. А не един. Точно така. Другия не е умрял. Добре. Ти... къде да се сложа тебе? Ето тук ще сложа. Да си видя мисията, има ли кутия? Няма кутия. Ти идваш тук да работиш. Ти идваш тук да работиш. Ти вече си порасна, идваш тук. Ти дойдеш тук. Така. Рейдър. Много зле. То се намерил доста работи. Да се връща. Така. Ще влезем първо тук, после ще мине. Ще сложи тук едно оръжие. Ето. Тук някой има ли оръжие? Ето. Така. Тук има ли... Така. Ще се справим. Този ще се върне. Добре. Да, с паската и с спрей. Те почти ги убиха. Сега от тук. От тук просто имам шотгана и той единия си замина. Сега другия ще си замини. Един умря, той им даде стинки. И тази умря. Колет. Тук ги разказаха. Разказаха им играта на тези. Хайде припадай. Така. Така. Точно така. Така. Сега Тос, имам животно за тебе. Имаме хубаво оръжие. Къде си? Слагаме тук. Слагаме ти шотгана и ето пак отиваш да експлорваш. И ти ще идиш да експлорваш. Много хора имам за експлорване. Тръгвай. Ти нямаш пък хубав армор. Чакай. Да ти сложи ето с армор. Ето къде си. Completed. Да махна ли някаква мисия според вас? Едната ми мисия е да направя пожар, ще ми даде 25 пъти. Другата е нещо за 2 минути. Другата е да се роди бебе. Той ще ми се роди скоро бебе. Ще направя пожар. Така че
Най-кръко да и ето да експлорва. Чакай. Да експлорваш. Докато ти. Добре. Уау, колко много капачки. То се взел 522 капачки. Доста е. Вече ще имам 1000 и ще мога етва да си клапкаритна. То сега мога да клапкаритна, но не искам да се събя път. Вода ми трябва. Трябва да ръшна. Стискайте палци. Той по-малко остава. Трябва нищо да направя. Стискайте палци. Да, ми това става. Много малко секунди останаха. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вода! Добре, ще ръшна. Чистите палци да ми се пълни вода. Пак ще ръшна. Сега започвам. И сега минахме една от мислите ни. Да. Левел up. Този ми е доста голям левел. 15 левел ми е този. Доста яко. Намерила е доста джънк. Ето. В Fire. Дай ми кутя. Стига де. Искам много да се дойде. Ще махна ето камък и ще си сложа да правя такъй. За радиацията. И ти... добре ли си тук? Идвай тук да работиш. Едвай. Така. Добре, наредихме работите. Един човек ни трябва. Трябва това дете просто да се роди. След колко време ще може да се роди? Трябва да остане на 3 левел. Много зле. Много зле. Да, докато се той на 3 левел, тук ми предвека. Как се е, Оля? Правихме тук работите. Сега пак жената да се връща на работа. Тя 200 XP. Хора, мисля, че това да е за днескашния епизод. Доста направихме. Минахме мисии малко. Не бяха много, но все пак минахме. И да, надявам се да е харесал. Оставете един лайк и се абонирайте. Бай!